Здричам на всички от Vbox. Аз съм Finax и това е Subway Surfers. И както искате едно геймплейче и започвам, нали, да цъкам. Една игрица искам да направя, само да видите, нали, уменията ми. Ниче имам много големи умения да имам, пак да видите как цъкам една игрица. Ще цъкам, нали, докато не се блъсна. И това ще е геймплей иначе. Не, че ще свършвам сега, имам смисъл, че... Даре, ще цъкам. И... Вече ми 11 000, на 23 ми имам мисии да завършвам, трябва да намеря още 3 джетпака. В момента аз се пускам... What the fuck? Добре. Добре. Ето това ми мисията. 15 джетпака, обаче аз 3 ми остават. Йо, това го избегнахме блъскането. Няма значение. По принцип аз използвам ховербордите по-късно. Ето това е ховерборд. Шит. Много забавих, бе. Нищо играта не ми върви мазничко. Иначе ми върви много гладко, така се каже. Къде го? Добре. Геймплей ще свърши, аз половината ги изпуснах, бе. Изтърва ги. Няма нищо. Те добре ги взех тука. Така, якото е, че когато взема джетпак и тая дъска, дето е то скейтборд, забравях точно се каже, хувър нещо си беше, забравях точно. Не свършва. В смисъл, вижте, долу си има време. Нарочно се блъскам, защото когато свършва времето, да може да ми се изчисти пътя. Защото когато се блъснеш, вижте как ви изчиства пътя и сега спускам нова. Ще им колко ще направя от първия път. Не очаквайте да е много, все пак това е първи път. Няма да стигна дори близо до рекорда, защото тогава имах доста късмет. Блъснах се. Опс. What the fuck? Така с тия завой, много сега не. Джет. Аз па джет. Хувър нещо си беше, както ви казах, забравя го, се го забравям, бе. Няма значение. Тук става по-бързо, нали, колко повече цъкате, толкова по-бързо става. Което затруднява играта, разбира се. Няма да ми... What the fuck, нещо за без, сори. Това защото в момента съм писал много програми и просто ми отварят. Дори имам още... забравял съм една игра. Няма нищо. Ето защо запеца. Не че запеца, в смисъл... Леко ми късаше, в смисъл трябва да ми вървим долу по... много по-мазно. What the fuck? Добре, 125 000 пак е добре, де от първи път. Горе-долу. Няма да мога да се мина рекорда скоро. Това мога само да ви кажа. What the shit? Тук има нещо. Както си мислех, мултиплър. Значи това дето е отдолу 2 по. 2 хикс. Това нещо ми е мултиплър, това нещо ми оживява точките. Казвам го само за тези, които не ми знаят. И като го взимам още един път на ново, просто времето му се рефрешва. Така се каже и започва от начало. Очаквам влак от тук. Нямаше влак. Добре. Мултиплъра ми свършва. Шит. Много бавна реакция беше това, бе. Трябваше много по-бързо да позна. Шит. Добре. Стига е. Виж какво ще се взема. Опасничко е да се върва без хувър. Хувърборд май беше. Как беше? Забравя го. Честно да ви кажа, не играя от... Не можа да го взема този скок. Не играе много от много време играта. Блъснах се.
Добре. Благодаря, че гледахте. От първия път направих 251 781. Благодаря, че гледахте. Аз бях Финакс. Това още взето беше геймплея. Трябват ми парички да си дигам джетпака. Другия път, когато ще снимам, сигурно ще е с всичко ще ми е апгрейднато. Не знам, ако искате толкова, мога да направя ще някакъв друг геймплей. Просто това е да ви покажа просто игричката. Нали? И да, благодаря, че гледахте. Аз бях Финакс. Коментирайте и до следващия път.